Подготвя ли се служебното правителство да посреща мигранти, говори общинският съветник от ВМРО Димитър Антов. Добър вечер и добре дошли. Да не ни изненадат отново мигрантите, както стана 2015-2016 година. Тогава бях по протестите срещу това, че държавата беше твърде либерална към тези хора, които идваха незнайно какви, се знае какви намерения и правиха каквото си искат. Те се съобразяха с условията, които имаме тук и с изискванията, които има нашата култура. Те бяха едни натрапници на обществото, които обществото само не искаше. Не искаше такива гости. Все пак като вкъщи ти решаваш кой ти бъде на гости, кой не иска ти гостува. Ние тези хора масово българите не ги искаха. Сега може би да имало някакъв процент. Сега не ги иска. Сега никой не ги иска. И какво правим като държава? Ние имаме право да кажем, не искаме да сложим охрана на границата си. Просто не искаме такива гости. Може да заключим вратата и да не дойде гост, който не искаме. Това е просто логика. Ние ВМРО имаме много последователна политика за. Затова ние заявяваме, че имаме основание, това не е недемократично, да решаваме кой да ни гостува. Тези хора не искаме. Както имаш основание да решаваш за кой да се ожениш, с кой да живееш, така решаваш, че тези хора не искаме в моята страна. Ако дойдат на гости като туристи с някаква сума и си отиват за 20 дни, разбирам, но те идват по скриници документи, идват като нелегални, правят се на извънземни. Каква част от тях може да бъдат и радикализирани? То това е основният въпрос. Каква част от тях може да носят вируса? Аз говорих с един полицай, който каза така. Те са били някъде на военна служба. Когато ми задават нашите полицаи да ги подреждат някакви знаци за подреждане, те се подреждат веднага. Тоест, те познават тази знакова система на войните, при която си участваш във военна втори. Тоест, това са хора с военно обучение и те имат тук в България. Ето въпрос, който ви зададах. Да, това е доста обезпокоително за нас. Най-лошото е, ясно, че тези хора искат да остават в България. Въпреки, че се готвят центровете, разширяват се центровете за бежанци в България. И доколко знам, тези центрове най-често са с много либерален режим. И тези хора пак могат да досажат на гражданите. И не се упражнява контрол. Да, да. И този либерализъм се идва от към държавата, от към неолибералния модел, който ние се опитваме да следваме. От тези крайно леви либерали. Помня преди 4-5 години София как изглеждаше? Да. Мария Луиза как изглеждаше? Да, да. Той сега има по Пирдовска, пак са останали там техните магазини, но са горе-долу. И виждаш ли такива мъдливи, грозно облечени хора, които се отглеждат като да отхапат нещо от някого. Това не са интелигентни хора, които ще възстановят икономиката на България, които ще работят за България. Те не искат да работят за това, те не работят. Това само, че може да преминат през България. Тези, които ще останат, сигурно ще бъдат малко. Аз съм лидер на гилдията на комедиоците в България и познавам и за лечиста камера. Те не искат да работят работа в България. Дори им се предлагат изгодни условия, съмнително добри заплати, защото ние имаме по някаква недостиг на работна ръка. Тези хора не искат да работят. Те си казват, ние ще отидем някъде на запад, където ще получаваме социални помощи и ще лежим. Да, ние сме на пътя им точно най-лошото е, че, Германия, например. Най-лошото е, че когато ние почнем да си гледаме работа, да ги хващаме и да ги записваме, като влезе в България, след това, като отидат в Европа, Европа може да ги върне, когато се поиска в България. Обратно. И тя ще избере интелигентните учените, докторите, учителите и ще ни върне само шкарта. И ние ще бъдем прилюди, Германия ще прибере най-интелигентните, Швеция ще прибере интелигентните и от нас ще останат само тези, които наистина са тежко криминални и опасни. Европа има ли риск да направи тази грешка, да я повтори? То тръгва това. От 2015 година. Значи ние не показваме категоричност, защото ще не показваме, защото ще увиди Запада, че сме консервативни и че сме недемократични. Не, ние сме си демократични, казваме, не искаме тези хора. Нека да отидат в Германия, нека да са самолетни минат през България. Те и в Германия не ги искат тези хора. Добре, това е Германия. Защото помним атентатите. А защо Германия ще ни обвини, че сме недемократични, тя ще го направи. Западна Европа ни обвинява, ако ние сме по-строги страх или по-груби. От друга страна, тези, които минават нелегално през България, те много минават нелегално. Ама те как минават нелегално? Това е работа на хората от подземния свят с съдействието на полицаи. Тези хора за нас не са неудобни. Те плащат някого, за да минат. Те плащат и всъщност пари влизат в България. Обаче, те обогатяват хората от подземния свят. Подземния свят става по-силен. Това е много по-опасно за държавата. Ама кнайджийството, господин Антов, може ли да се спре или да се ограничи? Защото да се спре е глупаво да си задаваме този въпрос. Просто да се ограничи, изкарваме армията на границата. Ами има такава заявка от служебния кабинет. Изкарваме армията на границата, 145 машини на границата с Турция, казва служебният министър на отбраната. Аз имах претенции към политиката на господин Борисов, който се уговаряше с... И той вече не е на власт. Не, той се уговаря с господин Ердоган. Ако може, той е поток да минава през Гърция. Това не беше много честно, обаче от друга страна пък това беше полезно за нас. Краще това работеше за нас. Не беше наистина демократично да набутваме всичките в Гърция да се чудят какво да правят с тях. А те по-островите минават колкото си искат там.
Но да кажем на Марица. На Марица имаше по турско-гръцката граница, сухопътната на река Марица, имаше голям наплив от такива нахални типове, които смятаха, че имат право да ходят където си искат. А в техната си държава, така ги мачкат техните господари, че там са абсолютни мишки. Те в България претендират за топла вода, те там студена вода нямат в Афганистан. Не мисля лошо, но изведнъж стават много претенциозни. Те изведнъж обръщат друга страница. Те вече са важни. Това не е. Внесохте предложение от ВМРО в 46-то Народно събрание, да, отново за доброволните отряди, които да ходят на границата, да пазят, невъоръжени, разбира се, да има такива в големите градове. Горещо поддържам такова нещо. Остави за границата. Там ще реши проблем през армията. Сигурен съм. Там да ходят на граница, ходиш една мутра, ходиш с някакъв джип и ги хващаше. Не говорим за това, защото това не беше добро решение. Това ни остава. Този човек запостави цялата тази идея за отрядите. Защото това си беше един обзето много прост човек, който не запостави. Сега, обаче. Вързваш ли ги с свински опашки, нали? Да, помните, хора, когато чуват доброволни отряди, веднага правят тази асоциация. И добре, той създаде точно обратния ефект. Ние казваме, хората казват, не, такива не искаме. Защото това е. А какво искаме? Сам. Как трябва да изглежда доброволни отряди? Хората в едно село, в едно селце, там идва полицай, който се случи нещо, идва след 6 часа. Ако някоя циганска банда обере на бабите компотите, това се случва, или вземе пенсиите, това се случва, знаете, много често вода последизда, след 6 часа ще дойде полицай и ще констатира неизвестен извъсител. Едва ли ще го хванат. Освен ако е някакво тежко убийство, когато идва яката полиция. И затова казвам, че е редно да има такива. Имаше го при социализма, да, верно. Социализма го свършват за всичко не е лошо, но това работеше. Нека си направят такъв добро отряд, който да подчинете от някакъв на кварталния полицай, да е на него подчинение, който да бъде, да наблюдава, да информира, т.е. да има една бърза комуникация между селените и полицията, която трябва да дойде. А полицията да си има някакъв отряд да бързо реагира. Който... Тук не говорим пак за хора, които са въоръжени. Важно е да го уточним. Не, вижте, аз съм сигурен, че много от тях са ловци, имат възможност да бъдат и въоръжени, без това да е, да е противозаконно. Но айде да кажем, да им давам оръжие, сега да заприличаме на Америка, където всички се гърмят и избиват под половина училище деца. Това не е, ще има ли такива желаещи, които да бъдат тези доброволни отряди? Слушайте, ако има 50 дядковци в едно село и всеки ден чака, че някой ще ги обере, те ще се съберат. Дори колкото да сме консолидиран народ, те хора ще се съберат и ще направят такъв доброволен отряд и ще дежурят всеки вечер. Даже аз смятам, че възрастните хора, това ще им е приятно занимание, да са важни, да са част от обществото. Ние хубаво с вас говорим за малките населени места. А когато говорим за големите населени места, в които има място за настаняване, и вероятно тези хора ще бъдат в големите населени места. Аз смятам, че ще бъдат настанени някъде около границата, в някакви пунктове около границата. Не, те ги няма тези пунктове около границата, особено около нашата, наша територия. Не е толкова трудно да се направи един анализ какви ще бъдат и да се направят някакви такива лагери. Както гъзите правят палаткови лагери или македонците. Не е толкова страшно да се направи. Но трябва да се отпуснат пари. Но да са далече от, за това. От живеещите хора, хората не искат тези съмнителни типове, които са разходят. Защото разбрахме, че от Министерството на отбраната искат 4 милиона и 200 хиляди на месец. Тя удострова тази охрана на границата. Аз смятам, че тези хора са завишили с искането си да получат половината. Така оправим в България. Ние сме известни с корумпираността си на всички нива. Част от тези пари ще потънат, каквито да са тези хора. Нали днес на срещата на външните министри на Европейския съюз отново поискахме финансиране без пари. Как ще се опазим границата? Да искаме от Европа, имаме основания. Това е, абсолютно съм съгласен. Именно, аз за това ви говоря месечно за посрещане на мигрантския натиск. Но аз знам, че в България ще има такива истичния. Твърде често в институциите България. Без пари, възможно ли е да опазим границата ни, защото с вас засегнахме темата за каналджийството. Виждали сме такива кадри преди 5-6 години. Да. Просто тези хора си минават и те са пускани да. А имаше и случаи на семейства да с малки деца, към които човек не може да не бъде малко толерантен, защото наистина. Няма как да си безразличен към това. Само, че какъв процент в България влизат хора с малки деца, какъв процент влизат мъже, какъв процент влизат само деца, които се оказва, че после изчезват тези деца, не знае, но как от тези центрове. Аз смятам, че трябва да има строго диференциран подход, който да е описан. Да се разказва. Примерно, с тези ще се отнасяме точно така. За тези ще има специални лагери. Ако е семейство с деца, ще живее в София, не обърка това. Нямам нищо против това. Но тези криминални типове и тези хора от паровойни организации, тези трябва да бъдат озаптени. Категорично да. И най-добре да бъдат пускани в България. И има ли кой да познае
кой е радикализиран, кой има възможност да бъде радикализиран, имаме да се повлияе. Имаме добри психолози, имаме цяла школа психолози. Ще правят предположение, които ще бъдат 90% верни. 10% грешка не е страшно. Защото тук става въпрос, когато виждаме тези хора, които влизат, да, и тези хора, които в момента са настанени, те са около 65-70% мъже. Да, и то, жени почти и то няма. Във водишка има възраст, и деца, да, около 35% деца, за които има информация, че изчезват от центровете. Просто някой ги прекарва през границата, явно незаконно. Центровете не знаят. Това центрове, е основният проблем. Те са на държавен отчет, защото значи държавата участва. Или хора от държавната институция участват в тази далавера. Да, това трябва да си го кажем. Не закъсняваме ли с реакцията тук в България за пореден път? В България реакцията не е разумна. Тук се търси някаква изгода. Ако тези хора, които правят това прехвърляне, им е изгодно, те ще го оставят да е така. Защото те ще печелят добре от това. Пак казвам, обаче печелят хора от подземния свят. Подземния свят става по-силен, държавата ще бъде все по-трудно да се пребори някога с тях. Но в Афганистан бързо се развиха действията в рамките на една седмица. Света отново се показа неподготвен. За България трябва да има гражданско общество, което да каже, трябва да спреме тези нелегални трафици, защото те са в ущърб на бъдещето на обществото ни. И най-вероятно ще искаме строго спиране на хората на границата. Тези мрежи там, ако беха да се възстановят, не знам колко са читави, мисля, че работят, да се възстановят и по-голяма строгост, дори груба строгост, няма нищо против. Силова строгост. Преди малко споменахте Ердоган, отново разчитаме на Ердоган. Цяла Европа отново разчита. Господин Ердоган не е добър човек, дори за собствените интервю. Аз съм учител, аз съм интервюетен човек. Този човек мачка собствените интервюеца, няма как да ми е симпатичен. Тук не става въпрос дали ни е симпатичен или не, но да очакваме от него да спре този успя да направи с сирийците. Ако някой лош човек ти е полезен, това си тогава, е демагогия да го използваш. Какво да направим, ако към нас тръгнат рояци по балканският маршрут, милиони? Ако тръгне турската войска, какво ще правим? Ще издадем с оръжие от тях. И тук вече е съвсем различен казус. Защо? Какво е различното? Някой иска да сила да върне своя двор. И няма такава предпоставка. В момента турската войска да тръгва срещу България. Не, обаче има предпоставка мигранти, милиони да тръгнат към България. Дом, реагираш, няма как. Имаш право да реагираш. Защо? Някой тръгва на сила към твоя дом. Ти може ли да реагираме на милиони? Аз смятам, че милиони няма. И тук е въпросът с европейската позиция. Европа не е много коректна спрямо с нас. Ние знаем това. В Европа си има хора, които си гледат интереса и ние сме им удобни така. Аз в България има огромна корупция на всички нива. Европа много добре знае това. Много добре знае, че много преди, които ни дават, потъват. Европа си мълчи. Тя има послушно, удобно управление в България, което като се поиска нещо него, то козирува. Нали е различно управлението в България? Има служебен кабинет, вероятно аз имаме на нови принцип, по принцип, избори. Значи Европа си е много егоистична и си гледа какво е утър на нея. Аз чета прочетох една книга «Последните шишмановци» на Вера Матавчиева, където се говори за последните години на българската държава. Същото поведение на Европа към България било и тогава. Ще ни помогнат, няма да ни помогнат. Подбуждани да воюваме с османците, та да не нападат османците тях. Абсолютно използвачество. И това поведение почти го има и сега. Ние сме с тях втора ръка. Аз сме втора ръка, защото ние сами си поставихме това положение. Добре, ние на финала. Нашата сервилност към тях, която и сега продължава, е недопустима. Ние сме виновни за това, което ни се случва. Ако ние се държахме достойни и отстоявахме интересите на всяка стъпка, те ще ни гледат с уважение. Те са ни гледат като малкия послушко. И затова напрежението е огромно в България. Една голяма част от хората. Мисля, че всички не искат да приемем бежанците. Нека да гледат на митинги. Да излезе да поредят да се усъфедат да тези, които не правят. Има шествия, които тръгнаха. Вие говорите за нещо по-мащабно. Като... Да, всеки, вижте, ние недоволстваме българите от нещо, обаче си ни вкъщи, чакаме да свърши работа ми. Да участваме. Благодаря ви. Исках да ви кажа само още нещо. Софийска община започва една кампания пак за вакциниране. Госпожа Фадъконенска обяви, дай рамо на твоята най-добра защита, вакцинирай се. Така изглежда това лицето на тази кампания. Ще се опитаме да разкажем на хората, че тук не става въпрос при тази вакцинация за някаква огромна измама, изгубена манипулация, а че наистина това ще ни помогне да живеем нормално. И не го ли пропуснахме и този момент? Направи го държавата Израел. Евреите глупави хора ли са и допускали някой да ги предсака да ги измами? 90% от тях се вакцинираха, държавата им функционира нормално. А ние сме на последно място, защото не си вярваме в държавата, а защото се правим си на дяволи. Ако може да мине покрай нас, няма да е така. Трябва да участваме в тази.
мигранти, които идват в България, това, което казахме по-рано с вас, може да бъдат и болни. Разбира се. Надали са вакцинирани, трябва да помислим. Но няма да обвиним тях, защото ние самите не искаме да се вакцинираме. Защо не искаме? Защото можело да сме разболеем след 10 години, защото ни тровили. Какви са тия глупости? Това са такива смешни работи. Трябва да излядат нормални хора и да разказват, господа, това е единственият път, вакцинирайте. И да го казват, аз се вакцинирах преди 3 месеца. Да, това е пътя. А с ромското население? Моля? С ромското население и вакцините. Ми, не, ще обяснявайте. Вижте, защо хората не вярват, че вакцината си да помага? Ами в тази държава, последните 30 години, последните 70 години, когато някой ти, от държавата ти каже, че ще мисли доброто, знае, че той види и нещо ти прецака. Именно, заради това, че не вярваме на политическия сили. Има такъв дълъг опит от прецакването. Не вярваме в държавата си. Защото тя види, която ни е предлагала да ни помага с нещо, без да ни пита дали е хубаво. Комунизъм иска да ни прави добро, без да ни пита. Помните ли? Правиха ни добро, без да ни пита кой ние смятаме за добро. Еми той също и сега. А сега трябва да ни обясним, че това е добро. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи, Димитър Антов. Пред Деня Тунер. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите. Това беше всичко от нас за тази седмица. Очаквайте ни в понеделник, точно в 19.30. Сега останете с програмата на телевизия България Онер.